Здравейте, здравейте! Това е нови епизод на Вярваш или не? Аз съм Дия, а срещу мен стои един човек, който би ме засрамил във всяко едно кулинарно отношение, защото аз... Добре, да кажем, че не ставам особено, но Димитър Тончев е срещу мен, който е финалист в Мастершеф. Аз ще се скривам под масата след малко. Здрасти! Драго ми, не се притеснявай, здрасти! Не се притеснявай. Добре, окей, няма да се притеснявам. Да, аз не мога да правя лютоница, ти си ни донесъл даже. Да. Не, ще се научиш, то не е голяма драма, да ти кажа. Ти между другото правиш много готини видеа в Инстаграм, така че оттам мога да си взема някоя друга идея и не само ти показваш точно как се правят нещата. Старая се, да. Макар че не знам от 60-секундно клипче колко можеш да разбереш, ама... Ти отдолги описваш? Отдолги описвам, да, и гледам, нали, рецептата, съставките, всичко да е последователно, нали, така че като следваш рецептата да е едно към едно с видеото поред, нали. Дай да почнем от самото начало. Така, ти казваш, че всъщност от баба си си научил много рецепти. Mm-hmm, да. Така, от нея ли се запали по готвенето, по кулинарията или? Общо взето, да. То аз не съм научил толкова рецепти, колкото може би мерак да съм прихванал, нали, защото тя няма рецепти, нали, в смисъл не си записва особено много нещата, обаче по-скоро като се движи покрай нея, като питвам, като гледам, като правя, нали, заедно с нея и тук-таме прихващам нещо, чат-пат питам нещо как се прави, нали, и така нататък. Първоначално от нея починах да правя кексове. Ама кексове става въпрос с много шоколад, нали? Течен шоколад вътре в кекса, течен шоколад отгоре на кекса, блокчета. Пък ти добре си изглеждаш, не виждам да си 100 кила. Малко над, да ти малко кажа. Малко над, да, то на твоите 3 метра, извинявам се, но, нали? Тъй, ама да. Бе, не се храня оптимално, въпреки че мога. Но смятам, че мога да си го позволя за сега, но почвам да се опитвам да го занемарявам това хранене, защото не действа добре, не се чувства човек добре, като се храни зле. Как реши изобщо да се захванеш по-професионално с това? Можем да кажем, че си професионалист вече. Не знам, зависи какво категоризираш. Аз го казвам. Добре, окей. Официално. Окей, добре. Речено. То реално не съм имал някакъв конкретен момент, в който съм прескочил от това да е хобби към това да е професионално да се занимавам с това. Та не мога да ти кажа как реших да се занимавам професионално. Просто го правя, нали, защото ми харесва. Нали. В смисъл, готвя си. Готвя основно за приятели, нали, за хора, като ми идват на гости и така нататък. И на някакъв етап, просто като се записах за Мастершеф, просто ми се наложи да напредна доста с готвенето, нали, смисъл като знание основно. И това просто експоненциално ескалира, така, смисъл. Преди да отида в Мастершеф, стигах до там да си взема полуготова храна замразена, нали, да я сервирам на хората. Сега не мога да си позволя такова нещо, просто защото знам колко по-хубаво става като домашно, нали. И влагам много повече време и усилия и съответно за да го направя като хората, трябва да имам някакви знания, нали, с цел да не го предсакам още изначало. Тада, къв ти беше въпрос? Как изобщо реши да се запишеш? И сега имам друг въпрос. Да. Къде е точно момента от приготвянето на полуготова храна до полуфабрикат до Мастършеф? Тоест, този момент на мен ми се губи. Как така изведнъж? Защото аз ако приготвим полуфабрикати вкъщи, няма и да ми хрумне, разбираш ли? Да се запиша там, при положение, че там са някакви виртуозни неща, които изобщо... Да, идеята беше така, че аз тук-там е ползвам някои полуфабрикати, отделно мога да правя някои неща, които изглеждат малко по-сложни и прогресивни, а реално са сравнително семпли за правене, просто трябва да си попаднал на информацията как се правят и да имаш интерес да ги направиш. И съответно бях направил няколко такива ястия, нали, имах снимки на тях и съответно мога да се запиша с тия снимки, нали, с цел да видят нещо красиво, да, изглеждащо.
как реших да се запишам и не знам. Видях, че има кастинг. От край време съм някакъв такъв мъръклия. Дай да идим да видим какво ще стане. Защото реално аз като готва, нали, сервирам на приятели. И те опитват, нали, о, много е вкусно и така нататък. Само, че не е най-компетентното мнение. Журе. Да, журе. Та, имах желание някой, който разбира да ми оцени труда и да видим аджеба става ли или не. Това мисля, че ми беше основната мотивация да ида там. Да видя реално мога ли да готва на добро ниво, на конкурентно ниво или не. А ти какво всъщност трябваше да изпратиш? Снимки, предполагам, видео или? Еми пращаш тя формичката, пращаш снимки, видео, само представяне, такова смисъл да се представиш себе си, не видео как готвиш. Пращаш снимки на неща, които си готвил, пращаш... пишеш, нали, как се запалил по кулинария, така нататък, нали, колко време си готвил, нали, някакви такива въпроси, да, основно обвързани с кулинария. Аз, доколкото си спомня, те бяха много възхитени, че ти тогава беше доста по-малък. Да. На колко години беше тогава? Тогава на 20. На 20, да. И те бяха супер възхитени, първо, защото ти излъчваш някаква такава много позитивна енергия, лъчезарен си, и изведнъж като почнеш да и да готвиш и си на 20. Да. И те бяха супер възхитени. Какво обаче не се излъчи от епизода тогава? Тоест, имаше ли момент, който всъщност не беше излъчен? От кой епизод? От въпросният кастинг, или как се казва, там където почваш да готвиш, да, първоначално. Ми не съм сигурен, дали. В смисъл, то очевидно огромна част от него не е излъчена. Да, нали? Някоя реплика, която може би ти помниш, която не е излъчена. Абе, след монтажа. Значи, като се разхождах наляво надясно и разглеждахме кой какво прави, нали? Бяхме там с майка ми. Mm-hmm. И седим и гледаме сега кой с какво ядене отива и просто седа и викам, тоя сега няма да мине, тоя сега няма да мине, тоя сега няма да мине. И после излизат някакви хора, дето акшли са минали, аз съм такъв шокиран, как така. Това беше нещо интересно. Иначе, като почнах да готвя, се събраха доста хора пред моята банка да ме гледат. Което в началото малко ме притесняваше, после свикнах, нали, да, за да дил, нали, такова ще през цялото време, така че да. Тада и почнаха да говорят, а, това сега ще вземе златна престилка, това сега ще вземе златна престилка, и аз съм такъв, аз верно, може би ще взема златна престилка. Като... Тоест ти си повярвал в този момент? О, да, смисъл, и аз се бях подготвил с ястие, което, в смисъл, не... На този етап мисля, че хората са правили много по-впечатляващи неща, само че такова не съм виждал никъде, нали. Да. И беше оригинално, беше креативно, нали, и бях сравнително уверен в себе си и съответно, като ми дадох златната престилка, не можах да си изкефа толкова на момента, защото майка му стара, да, смисъл, прекалено много самочувствие тогава, предполагам. Да, и като видя конкуренцията... Имаше някои хора, които не правиха особено интересни неща и... Или... поне конкретно в нашия ден, защото реално кастинга беше разделен на много повече дни. Аз повечето хора, които са били на кастинг, аз не съм ги виждал изобщо. Да. Кое беше разковничето за достигане до финала? Кое е въпрос на умение или... Ами, изградих си абстрактно виждане на храната, смисъл на рецепта. Като отидеш, нали... Така. И ти плеснат, примерно, 10 продукта и ти кажат, направи сега нещо. И ти плеснат 10 продукта. Дай да видим сега какво ще стане. И ти трябва да имаш, да можеш да почнеш да ги оползотворяваш без да следваш някаква конкретна рецепта. В смисъл, значи, какво имам предвид абстрактно виждане на храната? Значи, в чинията ми трябва да имаме един основен компонент, обикновено протеин, нали, дали ще стек, пържо, каквото и да е. Трябва да имам някакъв сос към това. Трябва да имам нещо като гарнитура, нали, смисъл, комплимент към ястието. Да, трябва да имам поне 3-4 компонента, нали, един декоративен и така нататък. Можем ли да го сравним с отварянето на хладилника, когато не си пазарувал от една седмица и трябва да сготвиш нещо? Нещо такова, да. Да, в смисъл баш. След това трябва да имам различни текстури в ястието. Не трябва да има нещо мекичко, трябва да има нещо хрупкавко, трябва да има нещо по-различно мекичко, нали? Да. След това трябва да имаш различни вкусове. Трябва да имаш солено, трябва да имаш сладко, трябва да имаш кисло, по възможност горчиво, мами и така нататък. Та,
нали, гледам сега с продуктите и си мисля сега от кой компонент мога си направя, от кой продукт мога си направя соса, от кой мога си направя основното, от кой мога си направя това и онова. След това, кой мога да го направя сладко-кисъл, кой мога да го направя просто сладък, кой мога да го направя просто солен и така нататък. И след това имам някакви основни, те дори не са рецепти, ами съотношения. Смисъл, съотношения на продукти, примерно... Примерно, какво? Ако правиш еклери, парено тесто, нали, те си, в смисъл, имаш, нали, рецепта 150 грама, това 180 грама, това и така нататък. Обаче имаш едно базово отношение, което е 1 към 2 към 2 към 1, което е яйца към брашно, към масло, към мляко, предполагам, а не течност. И като го имаш това, нали, и можеш сега това брашно евентуално го замениш с нещо. Течността да я замениш с нещо. Нали? Примерно тук в течността искам да сложа черно, слагам черно. Нали? Искам да сложа вода, слагам вода, искам да сложа кокосово мляко. Знам, че мога да сложа кокосово мляко. Та даре. И по този начин, почти каквито и продукти да ми сложат пред мен, аз вече имам някаква идея в главата, нали? Още преди да знам какво ще готва и знам какво ще сготва. Нали? Това предполагам доста ми помогна, защото нямах някакви рамки сложени. Не, в смисъл нямах, като видя продуктите, не си мисля за някоя конкретна рецепта, нали, която искам да направя. Смисъл някъде дет някой е записал в книжка и аз сега трябва да си спомна какво точно е писал този човек. Ами имам просто по-общо виждане, нали, и мога да направя някакви по-изчанчени неща, които не са толкова очаквани, нали? И съответно това се оценява, защото креативно е те да знам. А коя ти беше най-трудната задача? Най-тегаво ти е било? Чудил си се как ще се справиш изобщо? Дали ще минеш по-натам? Ами, вече към края, нали, последните състезания, нещата стават малко по-сериозни. Нали? Близо сме до финала и аз искам да отида на финал. И съответно, последните няколко състезания, мисля, че всичките са ми били по-напрегнати, просто защото залога е по-голям. Нали? В смисъл, изкарал съм го до тук, през повечето време сравнително е ляк, нали? И да отпадна какво толкова ще стане. Да. Обаче вече съм почти до края и искам да ида до края. Нали? Най-сложно, което ни се е случило, по време на самия полуфинал имахме задача, първата ни задача беше да си модифицираме рецептите от кастинга. А рецептата ми от кастинга вече беше pushing the limit, нали? Смисъл, беше рецепта с 5 компонента, десерт, нали? И всеки компонент има, нали, нещо сложно някъде, където мога да се прецакам, нали? И сега това трябва да го надградя по някакъв начин. И се опитах да направя нещо, което нямаше как да стане за един час, обаче някак си стана, нали? Смисъл, правих едни сферички. Тия сферички трябва да влезат в фризера, нали, да се замръзат и след това да се топят в една баня, да, с едни прахчета. И сега обаче искам да ги направя тия сферички, както ги бях направил първоначално, обаче и да ги газирам на всичкото отгоре. А самото им правене отнема 24 часа, нали? Аз първоначално успях да го сбутам в един и сега трябва да го сбутам в половин, за да мога да ги газирам. И просто то път ги замразих с течен азот, нали? И ги вкарах в сифонче, газира ги, нали? Се получи... Звучи ми супер научно. Ами, до някаква степен, да, ама то до голяма степен цялото готвене е доста научно, ако го гледаш, да, научно. Да. В смисъл, да. Тогава направих нещо, което на мен ми беше доста интересно. В смисъл, десертна супа беше. Не знам дали си го гледала тогава, обаче общо взето една десертна супа, която имаше друга супа в тая супа. Нали? Тия сферички си представи жълтъци, нали? Вътре пълни с някакъв сок. Не с жълтък, с някакъв сок, но пак си имат, нали, тънка мембрана, която ги... Мисля, че си го спомням точно как изглеждаше. Да. Имат някаква тънка мембрана. Идеята, като го потопиш в друга течност, нали, на някакъв етап, като набараш тая сферичка, нали, ти се пукне в устата, като ти я сдъвчиш, нали, тя се пука и се разтича, нали. И общо взето до сега си яла една супа, нали, и сега изведнъж се превръща в съвсем различна супа, която на всичкото отгоре е газирана, нали, цялото това нещо е десерт с някакъв сладолет там, нали, портокалчета, така нататък. Едно от по-интересните неща, които съм правил определено. След MasterChef, как продължи нататък твоето развитие в тази сфера? Кулинарната сфера? Да.
почна да се занимавам повече с снимане, защото имам страшен мерак да споделям всякакви знания, които имам по въпроса, нали? Просто защото искам повече хора да го разбират, нали? Да. Повече хора искам да могат да си готвят вкъщи, повече хора искам да познават продуктите, с които работят, нали? И така нататък. Та почнах да се уча да снимам, за да мога да си представям рецептите по някакъв начин, и да споделям знанието по някакъв начин. И все още съм на път да измисля как по възможност да представя научната страна на нещата по възможно най-атрактивен начин. Защото идеята е, че научната страна на нещата просто ти позволява да имаш повече контрол и свобода, когато приготвяш каквото иде. Точно е това да ти разправям. Смисъл, понеже аз знам горе-долу научната страна на нещата, това ми позволяваше в MasterChef да правя някакви изчанчени неща, които... По-различни, нали, да. Да, понякога нямат логика. В смисъл, направих десерт с варени яйца на някакъв етап там, нали, които бяха бомбонени варени яйца. Да. И го сервирах на деца това и на тях им хареса, което... не знам. Колко често готвиш на деца сега или? Почти никога. Даже аз не си спомням да съм готвил скоро на деца. Едно бебе на приятелката ми и сестра има бебе, нали? Ми така. Опита лютеничката и ням, нали, много и хареса. Между другото, това ти е една от последните рецепти в Инстаграм, която си споделил с лютеницата. След това имаше айвар, мисля, че имаше и още нещо. Да. Пак такова подобно. Ти си донесъл лютеница. Да, мисля, да, че е време да отворим, защото аз нямам търпение. Да. Даже хляб съм взела. Да. Селски, който ръчен. От отделя лъха, нали? Да, цялото студио мирише тук на хляб. Да, ти отваряме? Си... Да. Добре. Аз ще мълча, защото искам този специфичен звук. Това чу ли се? Това като мини оргазъм всъщност. Така. Искам да го помириш. Тя е такава едро смяна, защото аз просто харесвам едро смяна. Чушките даже ги нарязахме вместо да ги мелим. С цел пак, нали, да се... Искам да усещаш, нали, текстурата, да, на чушка, нали, как се дъвчи чушката. Каква е тайната на лютеницата? Няма. Няма ли тайна? Нещо конкретно, което можеш да го объркаш. Нещо конкретно. Много неща, сигурно. Но за мен едно от най-хубавите неща на тази лютеница, че е правена на огън, нали? Съответно е опушена, естествено опушена. Това много ми харесва, защото като ти направиш на домашни условия, доста по-трудно да докараш опушен вкус, нали? Повечето хора в никакъв случай няма се занимават с това. Да. Това трупа доста точки. Другото е, боравях много с оцет и захар, като ти прави тая лютеница, нали, просто, защото тя сладко-кисела сама по себе си. Обаче като ползваш и оцет и захар, нали, можеш да модифицираш точно колко сладко-кисела. Колко, нали, искаш да ти, да. Да, и като добавиш оцет, особено ако е хубав оцет, добавяш много богат вкус, нали, смисъл. Е, това е много тъпо. Хората си купуват много евтини оцети. Ти какъв оцет имаш във вас? Имаш ли оцет във вас? Имам оцет, ама даже не мога да ти кажа какъв е. Да, в пластмасово ще ли? В пластмасово, да. Много зле. Така ли? Да. Еми, те се правят от някакъв концентрат, нали, обикновено оцетна киселина с малко аромат, нали, се разтваря с вода. Така, а какъв трябва да си взема? Като се прави оцет, по принцип, нали, така, оригинал, взимаш плод и го оставяш да ферментира, да, известно време с захар, нали, докато не преобразува цялата, всичкия въглехидрат, захар и така нататък в течността, нали, докато не я преобразува в киселина. И тая киселина е изключително богата на вкус, нали. И като почнеш да си купуваш хубави оцети, нали, почваш да... Усещаш ли? Да, точно, да, в смисъл много стъпки напред. В смисъл този аромат, този вкус, нали, и така нататък. Добре, а в шише стъклено трябва да търся? В повечето случаи, ако е хубав оцет, ще го затворят в стъклено шише. Колко пари горе-долу, да знам да се ориентирам? Ами, поне 5-6 лева на така е хубави оцет. Нали? Да, в смисъл към 12 лева на литър, 12-15 лева на литър върви хубав оцет. Нали? В смисъл, дали ще... Спрете да си купувате по 1,50, аз така, да, брах. Не, в смисъл, няма лошо, но тия по 1,50 оцетите те просто дадат киселина и почти никакъв вкус. Нали? Каква е файдата от това? При условие, че можеш да придобиеш много по-богат вкус на салата или каквото и да вкусяваш там, или лютеница, само
с някаква течност, която добавиш. Добре, да, какво друго, освен в оцета бъркаме най-често? Сега този въпрос си задавам. Бе, изключително много неща. Нали? Оф, стой, гледай само. Смисъл, не знам. Добре, кажи ми топ 3 нещата, които всички правят, включително най-вероятно и аз, които просто не трябва да ги правим. Не трябва да ги купуваме. Трудно ми е така да се сета от раз. Без марки само. Да, без марки, да. Да, виж ли, за оцета веднага можех да ти кажа, нали? Да. Трудно ми е да се сети от раз за някакви неща, които масово се бъркат. Нещо, което си мислех на идване насам, не е нещо конкретно като продукт, което се бърка, обаче на гласа се бърка доста. Смисъл, сега като качих, нали, рецепта за лютеница, рецепта за айвар, коментари, нали, ама къде е патладжана, къде е моркова, къде е лука, ама що в айвара има патладжан, ма то не се слага патладжан, ма чесън и така нататък. Не е въпроса на това как се прави баш оригинално, нали, защото няма оригинална рецепта за лютеница, нали, смисъл... Да. Тя не е ли такава по-народна рецептата? Точно. Нали? Да, и... всеки си я видоизменя. В смисъл, който каквото си иска слага вътре. Както му е вкусно, така си го прави. Това е напълно окей. Основното нещо, което се среща в лютеница, са чушки и домати. Нали? И оттам нататък, дали ще сложиш морков лук, дали ще сложиш патладжан, дали ще сложиш ябълки салат, някои хора. Нали? Това си е твой избор. В лютеница? В лютеницата, да. Тук имаме ябълко в оцета случая. Хубав. Био, нали, не знам марката. Добре, чакай сега. А био ли трябва да е или не? Не, задължително. Тоест това не е нещо, за което трябва да търсим за хубав продукт? Не е показател за качество, да. Да. В смисъл има много гадни неща, които са био, но това, че е био, предполагам, ти гарантира, че... Дори едва ли ти го гарантира, но ти казва, че в този продукт най-вероятно няма неща, които по принцип не трябва да ги има. Нали? Някакви синтетични торове, морове и така нататък. Да. Не съм напълно запознат с биотемата, но съм работил с биопродукти. Вкуса не е различен. Нали? Смисъл, получаваш същото нещо на по-висока храна, на по-висока цена. Най-вероятно е чиста храна, но ако не можеш да си го позволиш, няма смисъл. Да. Ето, примерно, аз не мога всеки ден да си купувам биоморкови, картофи и така нататък. Чисто и просто, защото тежи ми на джоба, нали? Затова си ги взимам обикновените и си живея с това, нали? Пак се получава вкусна храна. Айде да пробваме лютеницата. Донесла съм, не силно казвам, но взела съм две чинии. Добре. Че тук по-ще ме убия, че съм яла на тази маса до микрофона. Аз не знам ли да я пробвам. Да, нужно и двамата да си намажем. Айде. Чупки първо хляба, да. Моля се. Чикат на сватба. Така ли се прави? Не. Добре, хубаво. Чакай, не знам. Е така, че си чупя аз малко. Аз просто по принцип... Ще влезе ли лъжицата? Да. Преди да си направя лютеница, аз ядох по... смисъл, ям по сигурно 3-4 кг лютеница на седмица. И тя затова е свършила тази лютеница. Не, раздадохме я, което беше най-тъжното. Смисъл, каквито бурканчета си бях запазил за мен, си ги изядох. Пробвам я. Пробвай. Слушам. Много добра. Ма наистина ли е много добра или ми го кажеш? Много е добра. Добре. Меш ли? Петко, ема да пробваш. Мале. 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 Ела. Още един път изнима. Чупи то хляб. Тука. Да намажи човека зад камерата. Трябва си. Айде как. Ето. Дай. Мъж хубаво да си пъшкам там. А, така. И аз затова се далеч от микрофона. Топ. Нали? Почни да стеш бурка. Да, и в случая нещо много просто. Не сме готвили прекалено дълго. С цел да не става прекалено гъсто, да не се изпаря прекалено много аромат от нея. Постарах се да балансирам сладко-киселия вкус, нали? С оцета и захарта, да ти разправям.
Това може да се прилага за абсолютно всякакви подобни, нали, дали може и да няма нищо общо с лютеница, нали, въпрос е, ако вкуса е сладко-кисело, хубаво да го нагласиш да е приятно сладко-кисело, нали? Да. И другото основно нещо, понеже за първ път съм начало на приготвянето на лютеница, ние бяхме семейството, на 4 човека я правихме. И на някакъв етап, като вече сме решили, че е готово, нали, давам така всеки да опита. И сега това има още олио, има още кимион, има още това и още това, нали. Слушах първите една-две забележки, ги послушах, нали, промених нещо и на някакъв етап, като продължих, нали, трябваше просто да кажа, тига толкова, тая лютеница така е предостатъчно добра, нали, моля да се, без повече. Да, да я предобрим. Да. Защото искаха да ставам още кимион, примерно. Кимион, аз като нашия изключително много кимион и то какво друго ще усетиш, нали? Да. Освен кимиона, защото е богата подправка. Между другото, рецептата за тази лютеница много ми е вкусна. Така, можете да видите в негови инстаграм Димитър Тончев. Тончев Димитър. Добре, де, вие като го напишете, ще го... Ще излезе. Е, добре, добре. Чиста работа. Така, върнете си го, ако трябва, тук пак ще го изпишем. Така, за да можете да видите, а коя ти е любимата рецепта, която си споделял с твоите последователи, които вече са хиляди в Инстаграм? Една доста недооценена рецепта, много отдавна, портокалов сладолед. Защо според теб е недооценена? Защото не мисля, че някой някога е направил тази рецепта. Защото е леко сложна. Mm-hmm. Леко сложна, бе, не е особено сложна. Ама да, зависи от моята гледна точка, не е особено сложна, но да речем, че е леко сложна. Но се получава... Направих 2 кг от това, 1 кг от него го сервирах на гости, си бях поканил тогава, останалия 1 кг го изядох на едно ядене. В смисъл, 1 кг сладолед да изядеш. Да, мерси. Имам къде да го прибера. Да, изключително вкусно нещо. Най-добрия сладолед, който съм опитвал до сега, нали? Не, мани, че аз съм го правил, да, но... А кое ти е нещото, което без ти не можеш да живееш? Лютеница. Освен лютеница. Как така, освен лютеница? Освен лютеница. Като храна като ли? Като храна, да. Яйца? В смисъл, пукам яйца като лут. Дали ще са бъркани, дали ще са пържени, дали ще омлет. Аз очаквам да ми кажеш, еди какъв си стек. Еди какво си там приготвено филе. Стековете са скъпи, не знам дали знаеш. Доста при знам. И ако беше да не мога да живея без тях, нали... Аз съм обречен. Яйцата просто можеш да ги приготвиш изключително бързо и хората ги подценяват, чисто и просто, защото често не знаят как да ги приготвят. Особено бърканите яйца, нали? Можеш да си ги вкусиш и да направиш нещо уникално. Слагали си мляко в бъркани яйца? Мляко? Прясно мляко. Ми, ако искаш. Ама може. Мляко не бих. Нали, вися, смисъл пак ти казвам, ако искаш го слагай, ако не искаш, не дей. Не бих го сложил поради една причина. Когато го сложиш, самата консистенция на яйцата става по-течна, първото което е. Другото което е, ако го сложиш докато са сурови, им дигаш температурата на готвене. Смисъл температурата, на която те ще са готови. И ще са сетнали, нали? Да. И по този начин ще си призготвиш жълтъка. Това е масовата грешка. Хората масово презготвят яйца и затова стават гадни, защото стават сухи, стават като тибеширени и такива. Да. А те трябва да са леко течни, така ли? Не течни. Точно е това. Ако сложиш мляко, нали, ще ги направиш по-скоро леко течни, ако искаш да си сготвени адекватно. По-добра идея е да сложиш някакъв по-гъст млечен продукт, нали, като заквасена сметана, цедено мляко или нещо такова. Да. И овкусяването е доста важно. В смисъл, можеш да ги овкусиш просто с сол и пипер, нали? Обаче аз често слагам малко чесън на прах, нали? Малко горчица им слагам, понякога и лук на гранули такова и се получава нещо... Ходихме веднъж на палатки на Моренце. Аз много обичам да ходя на палатки на Моренце и готва там на хората. Ни бяхме събрали 10-12 човека. Между другото, ние на палатки също ще дойдем с теб. Добре, така, че... добре, не се и съмнявам. След тата лютеничка. Да. Та да, бе.
имаше едно момиче, щях да им правя бъркани яйца за обяд. Имаше едно момиче, но не аз повръщам от бъркани яйца, нали? Изобщо не ги харесвам и така нататък. Аз си викам, не си опитвал такива бъркани яйца. Не, не, няма как. Викам, добре, ще ти направя една порция, ако искаш ги яш, ако не, аз ще ги взем, не се притесняй. И почнах да ги правя и почнах да ги обяснявам как се правят, нали? И идеята е такава, много, много често бъркане, ниска температура, с цел да можеш равномерно да сготвиш всичките яйца, нали, изцяло, без да загаря отдолу, нали, нещо да достига по-висока от нуждата температура. Яйцето е сготвено на към 75 градуса. И седа и го обяснявам това, нали, бъркам и на някакъв етап викаме, сега според мен тия яйца са готови, нали, ги свалям от котлона и аз винаги се движа с един термометър, фащам, бодвам и термометърчето и директно ми показвам тя да види какво е такова. И лицето и светва е така, нали, очите се укукоряват и седа и викам, какво толкова видя и седа гледам 75 градуса и съм, добре. И на мен ми изглежда почти магично това. И след това ги яде и вечерта искаше пак. Така че, да, в смисъл, добре приготвени яйца са нещо уникално и както пита, това е нещо, което, без което не мога, в смисъл. Каза, че имаш приятелка. Да. Ти готвиш вкъщи. Да. Да. Тя? Случва се. Случва се. Добре, а ти от тези ли хора си, които седят и казват, виж, това тук не е точно както би трябвало да бъде? Да. Нали? Да. Еми, ужасно е това. Знам. Да, да се поправиш. Добре, ще се постарая. Тя и затова избягва да готви, нали? Защото понякога си позволявам да съм малко по-натрапчив и понякога си го бия на грубост. Смисъл. Направо съм си отвратителен, амаре. Не знам как те търпи. Е, защото аз готвя, за това ме търпи. Да, всъщност, да. Какво най-много обичаш да ги готвиш на нея? Бъркани яйца. А, и това ли е? Значи, какво си правим често? Ми, често отиваме и си купим дюнери. Току-що се уби всичко в мен. Да, да, не. Много... Спираме интервюто. След малко, като излезем, отиваме да си вземем дюнер от победителя в моя сезон Ивайло. Задължително. Всеки път, като дойдем до София, се опитваме да отидем до там да си вземем тюнер. А тя къде е сега? Вкъщи си е. Добре. Просто сме наблизо. Добре, окей. Да. Да, фенове сме на дюнерчетата, така че... Иначе, какво обичам да приготвям и... Радваш ли често с такава вечеря романтична? Или не си от този тип хор? Харесвам да го правя това понякога, но по-рядко се случва, защото... Отделя се много време за някакви такива вечери, нали? И не си струва толкова, колкото просто да приготвиш нещо по-простичко, топло, домашно, нали? Което да ти изгрее душата, буквално. Това много по-често харесвам да го приготвим, защото нито аз съм се натоварил особено с приготвянето, нали? Нито получавам лош резултат, даже напротив, нали? Получаваш нещо, което... Комфорт фуд, нали, с причина се казва комфорт фуд. Да. В смисъл, приготвил съм някакви по-изискани вечери за хора, нали, които са ме канили, нали, в смисъл, ястия, които поне за мен съм вложил много мисъл, нали, много креативност, душа и каквото щеш го наречи, нали, се получава нещо уникално и хората се пръскат от кеф. Само че аз след това не мога да го ям. Защото обикновено една такава вечеря отнема към една седмица да се приготви. И аз през тази цялата една седмица съм опитал всяко едно нещо по няколко пъти, за да го докарам, нали, баш-баш, както трябва да е. И съответно, накрая аз вече съм го опитал 10 000 пъти, на мен ми е омръзнало. Защо важи и за тази лютеница? В смисъл, аз съм изял толкова бурканчета вече, че... Да. За какво мечтаеш, което все още не ти се е случило? Чакай да до сега си говорихме за храна, къде ме заби с този въпрос? Може би добре в кулинарно отношение. В кулинарно отношение? Както казах и по-рано, искам да постигна някакво масово образоване на хората на тема храна. Смисъл... А как мислиш, че може да стане това с книга? Някъде прочетох, че всъщност ти искаш да правиш книга. Да, не... Не, в смисъл, няма как някой, който не е особено ангажиран с храната, да го накараш да седне да ти чете кулинарна книга, нали? По-скоро искам да представям информацията по-атрактивно, нали? И възможно най-леко за възприемане, така че не... Искам видеоформат, нали? Така, да. И не искам то видеоформат, като си го пуснеш, нали, да...
да си с нагласата, че сега ти ще трябва да следиш някаква конкретна рецепта или път ще учиш нещо тежко теоретично. Не искам да е толкова ангажиращо и ентертейнинг, нали, че да можеш да седнеш, да си го гледаш, нали, просто е така с пуканки, нали, да ти е кеф, да ти е приятно да го гледаш без да се налага да влагаш прекалено много мисъл в него и, нали, дори ни 10% от това, което се опитвам да предам, да фанеш, нали, пак да си изключително полезни за бъдеще. Би ли готвил в кулинарно предаване? И би ли водил и готвил в кулинарно предаване? Да, но не е телевизионно. Защо? Ограничения. В смисъл, силно вярвам, че няма аз да съм този, който определя какво ще се случва. Ако ти определяш, би ли се съгласил? Не. Пак защо? Защото искам да науча набори. В смисъл, или по-малки, или някъде около моя възраст хора. А ти на колко си, извинявай? 9-9. 20. 9-9? Да. Ти си по-малък от мен. Нещо такова, да. Душичка. Аз просто гледах на един епизод, да забрах с кой беше, но също бяха 9-9 и ти там издаде, че си 9-8, та знам. Край. Да. Таргета ми е по-млади хора, които не са толкова ангажирани с готвене, нали, в смисъл и по-скоро предпочитат да поръчват, да взимат храна и така нататък. Тоест твоята платформа е Инстаграм. Инстаграм и Ютуб, може би. Да. Да. И тиктоците, нали? Да. За сега много добре се справиш. Благодаря. Абе, можеш и по-добре, но то си е мой проблем това. Тоест мечтаеш точно за това, да си доразвиваш Инстаграм профила и също в Ютуб. Мечтая за кулинарно образование. Масово. Така. Да. Да, в смисъл да се развие кулинарна култура в България. Нали, защото имаме някаква, нали, щом има някакви предавания, Hell's Kitchen, MasterChef и така нататък, и още колко ли не кулинарни предавания. Има нещо, случва се нещо, но мисля, че може да се случва по-добре, по-обективно, по-отворено, нали, open-minded. Де ти викам, нали, лютеницата, ако искаш, слагай моркови и така нататък, каквото искаш, слагай където, каквото искаш, слагай както искаш, го прави. Аз искам просто да ти покажа каква е разликата в различните варианти, които правиш. С цел ти да мога да си избереш кой вариант тебе те устройва, нали. На финала на интервюто питам абсолютно всички в какво вярват и в какво не, но започваме в какво не вярваш, за да можем да завършим с нещо позитивно. Все пак в какво вярваш? Да, в какво не вярваш? Общо казвам. Или? Общо. Оф. Защо? Не знам. В какво не вярвам? Защото си интелигентен млад човек. И вярвам, че можеш да отговориш на този въпрос. И това сказа какво вярвам. Да, ама като ме питаш такова, трябва да седна да го мисля. Нали, сега, в какво каквото ти дойде? Не вярвам в генерализация. Ти знаеш, че пловдивските жени са много хубави. Така, разбрахте. Да, така. В смисъл, fucking bullshit, нали? В Пловдив има жени от Стара Загора, има от... има от София, има от Плевен, има от Бургас, има всякакви хора, нали? Какво ще рече, в Пловдив жените са много хубави, нали? И това, като го приложиш за абсолютно всичко в нашия свят... Твърдо против съм. Да се генерализира по някакъв начин, нали, тия са е такива, уния са е такива, нали, не ме кефи това, защото няма как да го кажеш и да е факт. Нали, в никакъв случай винаги има изключения. Нали. Ако мога ми предоставиш точен процент на красивите жени в Пловдив, добре ще се навия, но силно вярвам, че не са 100%. А в какво вярваш? Че хубави жени в Пловдив все пак има. Има и при това бол. Да. Вярвам, че ако почнем да си разчитаме на кулинарията по-сериозно, нали, можем може масово хората да се трогнат малко повече по въпроси и да почнат да се хранят с по-хубава храна, нали. Под по-хубава храна нямам предвид да е по-здравословна, имам предвид да е по-домашна и по-вкусна. И да се оценяват, нали, някакви места, които правят по-добра храна и така нататък, като например Фантазията. Извинявам се за марката, но това, как може това да се случи, нали? Те вече затвориха. Не, отвориха го пак. Така ли? Да. Това беше най-големият кошмар в моя живот. В смисъл, това като го прочетох, нали, съм, вие ненормални ли сте? Това е... Да. Добре. Завършваме и на тази камера с въпроса,
колко е важно българина да си затвори компотите в септември месец или октомври. Да, да. Чакай, това въпрос ли? Да, важно ли? А, значи... Или по-скоро трябва да ходим да си го купим? Не, не. Като отидохме да правим тая лютеница, ние в продължението на 2-3 дена бяхме постоянно заедно и беше толкова bonding experience, нали? В смисъл, сближаваме се, говорим си по цял ден и така нататък. До година искам да събера примерно 10-20 човека, нали, приятели и така нататък, да се хванем да правим лютеница, защото това е, то е, нали, грубо казано, ритуал. Точно така, да. Да, смисъл, сближаваме се, говорим си и правим нещо прекрасно, нали, от което накрая всички сме доволни, нали, смисъл, и си го имаме с продължението на 2 седмици, докато не го изядохме всичкото, да ни припомня колко приятно беше, нали, защото няма как да имаш лоши чувства, докато правиш лютеница, според мен. Това е малко като пеенето, да, който пее зло, не мисли. Да, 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 да. Който готви зло, не мисли. Много рядко. Не, да, не толкова често. Да. Това беше, вярваш или не, Димитър Тончев, аз, Дия и знаете ли какво? Гответе с удоволствие и с хубави хора около вас, защото храната сближава и довърши. И какво? И доставя изключително удоволствие. В смисъл, да. Гледайте ни в YouTube, Spotify и Apple Podcast, каналите на Радиокаст.